Здравейте, приятели на онлайн магазин Fashion Mix! Когато пазарувате мъжки дрехи онлайн, едно от най-важните неща е, когато получите дрехите от куриера, да отговарят на вашия размер. Така няма да се налага размяна, която ще забави в момента, в който ще носите новата дреха на гърба си. В това видео от Fashion Mix помагаме на клиентите си по-лесно да изберат точния размер дрехи, когато си поръчват онлайн. Ще ви покажем как правилно да вземате размерите на дрехата, която ви е по мярка. След това от таблицата с размери в онлайн магазина ще се ориентирате кой номер да си купите. За самото мерене ще ви е необходим шивашки метър, рулетка или линийка. Ние ползваме обикновен шивашки метър. Измерваме ширината на ризата под мишниците. След това измерваме и дължината от рамото до края на ризата. Измерваме и дължината на ръкава от рамото до края. Посетете fashionmix.eu от вашия лаптоп, таблет или телефон и поръчайте любимите си дрехи онлайн. Ние ще се погрижим за всичко останало. Ако това видео беше полезно за вас, защо не го споделите с вашите приятели във Facebook и Google+. Екипът на Fashion Mix ви желае приятно пазаруване на мъжки дрехи и обувки.